Добър вечер на всички. Благодаря за интереса към поредния вебинар на Адмиралс. Знаете. Добър вечер отново на всички. Благодаря за интереса към поредния вебинар на Адмиралс. Знаете, темата днес е кога е най-добрият момент да купите злато. Аз съм Борис Петров, финансов анализатор на Адмиралс България. И се надявам, че днес наистина ще ви бъда полезен с информацията, която съм приготвил за вас. В началото съм приготвил една презентация, която ще обсъдим някои графики и данни като цяло. Затова и в края се надявам да направим една плодотворна дискусия, за да обсъдим най-интересните вашите въпроси и коментари и най-интересните теми, свързани с златото като цяло. Така че да не губим повече време и да започваме. Разбира се, в началото правим кратко представяне на компанията. Адмиралс е компания на 21 години вече на пазарите. Предлага над 8000 финансови инструменти за търговия и инвестиции. Имаме в офиси в над 20 страни, което означава, че имаме глобално присъствие с обслужване на клиенти на местен език. И разбира се, най-важното нещо. Имаме 7 различни лиценза от Кипър, Великобритания, Южна Африка, Канада, Австралия, Йордания, които, всъщност 6, които показват, че Адмиралс е наистина един надежден, регулиран финансов посредник, който определено е един солиден партньор във вашата кариера на финансовите пазари, а не някой брокер-измамник, който се опитва просто да се възползва от парите на клиентите. Много е важно да следите регулациите, когато избирате брокер. Така, продължаваме натам. Спредовете са доста конкурентни за търговия. Сме да твърдя най-конкурентните в Европа. Комисионите за търговия с акции също са доста конкурентни, започващи от 2 цента на акция при минимум 1 долар. Нашите клиенти получават достъп до най-популярните платформи за търговия в света. Това са MetaTrader 4 и MetaTrader 5. Те са достъпни директно от вашия браузър, ако не искате да сваляте софтуер, или от вашия компютър или телефон. Разбира се, предлагаме много упростено мобилно приложение, разработено от нашия екип. Препоръчвам го на всеки да го изтегли на своето мобилно устройство и ще види, че наистина е много лесно да се навигира на пазарите чрез него. Освен това, тъй като държим нашите клиенти да взимат възможно най-информираните решения, които търгуват на финансовите пазари, ние предлагаме множество различни анализаторски материали и обучения, като статии, уроци, видеа, вебинари, като днешния и нашият портал Premium Analytics, който препоръчвам на всеки от вас да разгледа. Така, сега започваме с темата за златото и ще видим какво ще научите днес по-конкретно. Като цяло ще видим как се представи златото от началото на годината. Не само в валута като долар, но и в останалите валути. Ще видим как се представиха и останалите активи, за да ги сравним с представянето на златото. Ще видим някои от основните фактори, които движиха цената и вероятно ще продължават да я движат в следващите месеци. Цената на златото имаме предвид. Ще видим кога сезонно е най-добрият период за покупка на злато. И ще направим кратък технически анализ на златото, за да видим кои нива са интересни да следим. Така, започваме с първата графика. Тук трябва да направим едно уточнение. Много, много често хората се подлъгват и чуват, че цената на златото пада през годината и тя наистина пада, но както виждаме тук пред вас, само когато става въпрос цената в щатски долари. Виждате, че златото с жълто на екрана е загубило около 4,3% спрямо щатския долар. Въпреки това, златото е де-факто непроменено срещу швейцарския франк, спечелило е над 2,6% срещу канадския долар, над 3,6% срещу австралийския, близо 5,5% срещу еврото, около 8% срещу китайския юан, както и срещу паунда, и колосалните над 15% в Япония, когато става въпрос за цена в японска йена. Тоест, въпреки че
голяма част от вас са, са чуват, че цената на злато се понижава, това, става, това най-вероятно става въпрос за цената в долари. А ние като европейци, най-много, особено българи, като лева е вързан с валутен борд за еврото, фиксиран курс, нас ни интересува цената на, на златото в евро. И виждате, че тези от вас, които са инвестирали в началото на годината в, в, в злато, ще са спечелили около 5,5%, въпреки че навсякъде се говори, че цената на злато се понижава. Тоест, тъй като цената на еврото се е повишила с 5,5%, тези от вас, които са купили на 1 януари, т.е. на 31 декември, да бъдем по-точни, миналата година, определено са печелили 5,5%, тъй като цената на златото в евро се покачва. А това важи и за всички останали основни валути, както виждате, де-факто само и единствено долара за момента от началото на годината успява да победи злато. Така че, имайте това предвид. Наистина е много важно, защото за да сметнем наистина възвръщаемостта на нашата инвестиция в злато, то определено трябва да проследим цената във валутата, която ни касае, а нас като българи ни касае цената на златото в евро. Така че, имайте го предвид, всеки от вас, който има инвестиция в злато, така е хубаво да има това предвид и да не следи цената на златото само в долари. Разбира се, хубаво е да се следи цената на златото в долари, тъй като там това е именно в долари, е основната търговия на злато се чувства, се случва именно в долари, но не пропускайте да следите и цената в евро, която интересува нас като българи и като цяло като европейци. Разбира се, ако някой от вас живеят в Швейцария, може би ще е по-добре да следят цената в швейцарски франк, дори ако живеят в Канада, може би в канадски долар. Но за повечето от нас, които сме в този вебинар, вероятно, еврото е най-релевантната валута, в която трябва да следим цената на злотото. Тоест, заключването за последно, злотото е поскъпнало срещу всички основни валути, с изключение на долара. До момента, от началото на годината. Тук говорим, графиката показва от началото, графиката започва от началото на годината. Така, знаем, че злотото се е понижило 4,3% спрямо долара. Това много лошо, много добро, много лошо или какво представяне точно е, за да разберем, е хубаво да сравним с представянето на останалите активи. Тоест, за да кажем дали златото наистина се е провалило сериозно или пък се е представило много добре, трябва да видим как се е представило то спрямо останалите активи. И ако кажем, че злато е загубило 4,3%, гледаме цената в долари, тъй като това е именно в долари не се търгува най-масово златото, трябва да видим, че златото се представя наистина добре. Въпреки загубата от 4,3%, виждаме останалите видове активи, виждаме биткоин загуби, много хора смятат, че биткоин е конкурент на златото и така го рекламират сериозно като конкурент. Силен конкурент на златото. Аз много пъти съм споменавал, защото това според мен към момента не е така. Знам, че биткоин има някои качества, които може да предложи като конкурент на златото. Въпреки това, цената му реагира и се движи точно като рисков актив, високо рисков актив, какъвто реално погледнато е към момента. За такъв е смятан на пазарите. Тоест, лично според мен, както е видно, и от графиката, когато виждате, биткоин е загубил 65% от стойността си близо от началото на годината, златото е загубило 4,3%. Тоест имаме много голяма разлика. Освен това, ако погледнем към пазарите на акции, ще видим, че технологичният индекс NASDAQ гони 30% загуба, в данен момент беше и над 30%, виждате 28,84% с лилаво на графиката. Тоест, можем да кажем, че технологичният индекс се представя приблизително 7 пъти по-слабо, отколкото златото. Когато става въпрос за целия пазар на акции, обикновено на американски акции, обикновено визираме индекса S&P 500, който виждате с синьо на вашите екрани. И тогава можем да кажем, че
И тъй като той е загубил близо 17%, може да кажем, че пазарите на акции, т.е. акциите като актив, американските акции, са представили около 4 пъти по-слабо, отколкото злато. В същото време, знаем, AGG, iShares Trust, с американски облигации, ETF с американски облигации, който много често се използва като бенчмарк за представянето на американските облигации. И виждате, че този ETF се е понижил с 12,6%, т.е. и американските облигации като актив са се представили приблизително 3 пъти по-слабо, отколкото златото. Т.е. до тук може да заключим, че златото се представя много по-добре от биткоин, много по-добре от технологичните компании, много по-добре от целия фондов пазар на акции в САЩ-те и наистина солидно по-добре и от облигациите. Единственият актив, който актив, така, група активи, може да кажем, или група активи, да, наистина, е точната дума, който успява да победи златото с суровините. Суровините тук са представени с GSCI индекса, Goldman Sachs Commodity Index, виждате го с червено. Така, виждате, че той е скочил с 24%. Факта е обаче, че в този индекс е включена и цената на злато. Трябва да го имате предвид. Тоест, златото като отделен актив се представя наистина много добре от началото на годината, много по-добре от много други активи, тъй като колкото и странно да звучи, в даден момент за вас може да бъде много добре да държите актива, който поевтинява възможно най-малко. Това също може да е добра инвестиция. Тъй като ако имате няколко вида активи, групи активи, то тогава ако останалите групи активи падат повече, отколкото актива, който притежавате вие, то вие се представяте по-добре от останалите. От широката публика, от инвеститори. Така че, знаем, че всеки търси печалбите, но в даден момент, в някои пазарни ситуации, каквито имахме, като имаме доста специфична пазарна ситуация, имаме от началото на годината на всички пазари, ще видим, че наистина злотото има едно достойно, наистина, може би не впечатляващо, но достойно представяне спрямо останалите активи. Мисля, че ако добавим и основният ETF, забравял съм го тук, за недвижимите имоти в щатите, който представлява сектора на недвижимите имоти в S&P 500, ще видите, че и той е драстично понижен, с драстично понижение прямо златото. В пъти е разлика. Тоест, дори да сложим и група недвижими имоти, представена от сектора на недвижими имоти в S&P 500, ще видите, че и сектора на недвижими имоти се представя по-зле от златото. Извинявам се, че съм го забравял на графиката, просто сега се сетих, но ще ви кажа със сигурност, че дори сектор на движими имоти е загубил повече, отколкото S&P 500. Тоест, може би и там имаме 4-5 пъти по-слабо представяне от злато от началото на годината. Тоест, до момента може да заключим, златото се представя много добре срещу валутите, загубило е само срещу долара. Златото се представя много добре и когато разгледаме пазарите на различните активи, т.е. златото бие криптото, бие технологичните акции, бие целия фондов пазар, бие облигациите, бие и недвижимите имоти и губи само от суровините. Така че, отново повтарям, някои наистина всички инвестираме с цел печалба, но в дадена пазарна ситуация за нас е добре да държиме активите, които поевтиняват най-малко. Така, сега след като видяхме какво се случи до сега, от началото на годината с различните активи и с златото основно, е добре да видим защо се стигна до там. Тоест, какви бяха движещите сили на пазарите на злато, за да се стигне до това представяне, което ние видяхме до момента. Разбира се, основната движеща сила на пазарите към момента е Федералния резерв и разбира се останалите основни централни банки, които новините от тези банки доминират тотално на пазарите.
пазарите са втренчили изцяло в тях, тъй като знаем, централните банки подкараха цикъл по затягане на монетарната политика и то доста рязък, особено когато става въпрос за Федералния резерв. Това е най-бързият цикъл по вдигане на лихвите от началото на 80-те години, от времето на Пол Волкър насам. Така че именно за това те са привлекли вниманието. Пазарите искат да разберат докъде могат да стигнат централните банки преди да забавят темпото или преди да спрят с повишенията, а някои дори прогнозират и обръщане на тенденцията през следващата година на лихвите. Така че към момента водещите новини за пазарите са именно централните банки и тяхната монетарна политика. Лихвите и това какво ще правят централните банки с активите, които в своите баланси, които раздуха много сериозно в последните години, или така нареченото принтиране на пари. Принтирането на пари всъщност води, се случва като централната банка изкупува активи от пазарите. Основно това, което става въпрос за Федералния резерв, са американски държавни облигации и mortgage backed securities, или така наречените гарантирани си ипотечни ценни книжа. Така че трябва да следим. Именно това е основната движеща сила при златото. Знаем, че златото не се представя добре, когато Фед вдига лихвите. Причината е, тя е очевадна. Когато Фед вдига лихвите, обикновено вдигането на лихвите води до повишена доходност в облигациите, а повишената доходност на облигациите са конкурентен актив на златото и повишената доходност на облигациите прави облигациите по-конкурентни, да изглеждат по-добре спрямо златото при активите убежища, тъй като и облигациите, т.е. държавните облигации и златото са активи убежища. Освен това, вдигането на лихвите от страна на Фед подкрепя сериозно долара. Знаем, ние вече казахме, основната търговия на златото и основната цена, която гледаме на златото, е в долари, която се следи от световните финансови пазари. Разбира се, казах, че ние като индивидуални инвеститори е добре да следим цената в евро. Нашата пазарна ситуация. Но, когато имаме силен долар, обикновено имаме слабо злато. Силният долар, когато златото се търгува в долари, и ние силният долар е насрещен вятър, е пречка за поскъпване на златото. Тоест, ние това го видяхме и на графиките, които гледахме преди малко, че доларът успява да спечели около 4,3% от началото на годината спрямо злато. Тоест, доларът е пряко обвързан с политиката на Федералния резерв. Новините, които трябва да следим в момента, когато става въпрос за всякакви пазари, независимо дали инвестирате на пазарите на акции, на облигации, на недвижими имоти, в суровини, злато и така нататък, винаги фокусът е върху централните банки и, разбира се, основно върху Федералния резерв. Така че, казахме, политиката на Федералния резерв е в фокус, силният долар, който изглежда изпусна леко парата в последните седмици, но въпреки това остава на доста високи нива за последните две десетилетия. След това трябва да следим икономическите новини. Именно икономическите новини могат да променят позицията на Фед за монетарната си политика. Тоест, евентуален бърз спад на инфлацията може да накара Фед да забави темпото за вдигане на лихви. Евентуално прекалено стабилен пазар на труда пък може да накара Фед да вдига допълнително, тъй като няма да се притеснява от икономическа рецесия толкова много. Така че икономическите новини, особено свързани с инфлацията и пазара на труда, са в център на внимание в Фед. Те са така речения двоен мандат на Фед. Тоест, Фед се ангажира с това, че трябва да осигури ценова стабилност, т.е. инфлацията, да е около 2% и пълна заетост. Именно това са двата мандата на Фед. И данните, които се публикуват, свързани с инфлацията и пазара на труда, могат да моделират политиката на Федералният резерв. Именно в момента имаме много висока вероятност за рецесия, не само в САЩ, а навсякъде по света, а е лично според мен, де-факто
икономиката вече се намира в рецесия, но за да видим последните индикатори, да го потвърдят, ще мине известно време. Дори САЩ направиха две поредни три месеца на спад, което беше, което е дефиницията за техническа рецесия. Така че имаме предвид тук да следим новините, а именно тези икономически новини, които могат да променят евентуално позицията на Федералния резерв, а съответно една промяна в позицията на Федералния резерв много бързо, повярвайте ми, много бързо ще бъде отразена в цените на злато. Тоест, ако Фед, например, каже, че намалява темпото за вдигане на лихвите или в даден момент дори ще спре да вдига лихвите при определени нива, които са, вече пазарите очакват и включват в цените, то определено имаме всички предпоставки за злато да тръгне нагоре. Именно към момента все повече се говори, че Федералният резерв се насочва към забавяне на вдигането на лихвите. Ние знаем, че Фед дигна 4 пъти поред със 75 базисни пункта. Сега вече, през декември срещата, която ще случи след две седмици, за срещата се говори, че има сериозна възможност да слезем към 50 базисни пункта. Тоест, не да спрем покачването на лихвите, а да забавим растежа на лихвите. Тоест, от 75 на 50 базисни пункта. Много пазарни участници включват в цената, че Фед ще спре с повишенията около 5% и това ще бъде в края на първото или началото на второто тримесечие през следващата година. А именно спирането на покачването на лихвите ще създаде един много благоприятен климат за ценните метали като злато и като сребро, например. Така че е много важно да видим какво се случва с икономиката на САЩ, а икономиката въобще в глобален мащаб като цяло, също и с Китай е хубаво да се следи и еврозоната. Де факто това са трите стълба на световната икономика, около които икономическите новини и може да имат сериозен ефект върху пазарите. Така, търсенето на злато. Тук трябва да кажем, че централните банки направиха рекордни покупки през последното три месече на пазарите на злато, който показва, че и те, а те знаят най-добре какво правят, нали? Че и те вече очакват, че в даден момент ще спрат или поне ще намалят темпото на вдигане на лихвите и ще и това може да доведе до ръст на цената на злато. Така че търсенето от страна на централните банки, мисля, че информацията е публично достъпна, дори има статии на български вебсайтове за рекордните покупки на централните банки, който се интересува от вас, може да с кратко проучване да намери новината за рекордните покупки на централните банки на злато през последното тримесечие. Така че, вече знаем какво да следим. Какви са движещите сили? Тези движещи сили ще бъдат и през следващите месеци, дори сме да кажа поне година в бъдеще. Абсолютно същите ще бъдат вероятно. Разбира се, могат да се смеят. В даден момент да доминира една, в другия момент друга. Но като цяло, това са основните движещи сили, които можем да следим, за които можем да следим в следващите години. Може би. Да кажем една година. Тоест, според тези фактори, ще определя и цената на златото, те ще бъдат определящи за последващата тенденция в цената на златото. Въпросът тук, като кажем тенденция, е да видим наистина, винаги е важно човек да влезе в подходящия момент на пазара. Именно затова темата на този вебинар се казва кога е най-подходящия момент да купите злато. Златото, като всяка една суровина и като повечето пазари като цяло и дори акциите и така да оформя едни сезонни тенденции. Тези сезонни тенденции могат да ни кажат кога златото е близо до дъното си и следва да се насочи нагоре в следващите седмици или месеци. Ето и това, което съм приготвил за вас. Тук имаме сезонна графика за последните 20 години. Ограденият период между двете черни линии на графиката показва разлик възходящ тренд и това е най-силният период в календара за златото. Когато става въпрос за 20 годишна графика, както казах, че е тази, периодът е 20 декември, 24 февруари. Виждате, че
Средната доходност в този период на златото е 6,22%, което отговаря на близо 40% годишна доходност. Освен това, печелищите сделки са цели 80%. 16 печалби при 4 загуби. Средната печалба е 8,63, докато средната загуба е само 2,87. При максималната печалба имаме фрапиращите 21,27%, като това е период само от 2 месеца, а максималната загуба е около 4,5. Тоест, за последните 20 години имаме ясна индикация, много ясна индикация, че златото се представя изключително силно в периода от края на декември до края на февруари. Тоест, това е така, може да кажем, златния период за злато. Според сезонните тенденции, разбира се. И освен това, трябва да погледнем, да решим да погледнем малко по-дългосрочна графика, за да видим дали може да намерим подобна тенденция и в по-дългосрочните графики. Това е сезонна графика на цената на златото за последните 51 години, като тя умишлено е направена за 51, именно за да започне след като споразумението от Бретън Вудс отпада. Тоест, премахнат е напълно златният стандарт за долара от 71 година насам. Виждаме отново ограденият период, който този път е 20 ноември, 21 февруари. Много сходен с предходния, да, може би около един месец по-рано, но реално погледнато края на периода е много сходен. Виждаме тук, имаме отново, за 51 години имаме средна възвръщаемост 5,34%, което отговаря на 22,65% годишна възвръщаемост. Имаме 62,75, близо 63%, т.е. близо 2/3 от сделките са били печеливши, 32 печалби при 19 загуби. Виждаме, че средната печалба е повече от двойно над средната загуба, т.е. печелиме средно по 12,52%, докато губим средно по 5,73% при губеща сделка. Виждате, максималната печалба тук вече е фрапиращите 73,2% за избрания период, а максималната загуба е около 20%. Тоест, можем да заключим, че в момента се намираме, може би, близо до дъната на цените на златото за следващите седмици и месеци. Тоест, може би изглежда доста изгодно да влезем на пазари, да се влезе на пазара в настоящия момент. И тук защо? Допреди малко говорихме за това, че Фед може да забави повишението на лихвите, с което да облегчи доходността по облигациите, съответно да отхлаби леко силата на долара, т.е. долара да бъде чак толкова силен, колкото е бил до сега, което ще направи много голяма услуга на златото. Освен това, виждаме, че търсенето от страна на централните банки е високо, както споменах, за рекордните покупки. Виждаме, че имаме много силна сезонна тенденция, ясно отчетена и в последните 20 години. След спукването на dot-com балона, умишлено бяха 20 години направени там. И в последните 51 години след Бреттон-Вудското споразумение виждаме отново сходна тенденция. Тоест, че някъде в края на ноември или през декември обикновено златото удря дъно и в следващите месеци така се представя доста солидно. Разбира се, ние няма как това да бъде гарантирано. Казваме, че имаме повече печеливши, отколкото губещи сделки. Разбира се, може да се окаже, че Фед ще затегне много по-бързо, отколкото пазарите очакват в момента и това да свали цената на златото допълнително. Например, това е един съществения риск, според мен най-съществения риск за тази сезонна сделка, която разглеждаме в момента. Въпреки това, да имаме ориентир към момента, че сме близо до цената на златото и ако погледнем графиката на цената на златото, ще видим, че имаме много сходно изпълнение към момента. Видяхме, че така през ноември, началото на ноември, по-скоро към средата на ноември, златото удари едно дъно, тества за трети път зоната около 1615 долара за тройунция, където отскочи рязко и
в момента имаме лека корекция, така установяване над 100-дневната средна на цената. Тоест, разбира се, не е перфектно съвпадение. Не може да се търсят перфектно съвпадение до конкретен ден и час. Разбира се, целта е да се огледаме, да видим съвпадение до няколко седмици, наистина е доста, доста добро, доста солидно според мен. Съвпадение, каквото имаме тук, реално погледнато ние видяхме, че в дългосрочен план много често имаме дъно в края на ноември или през декември, и сега имаме в средата на ноември, което е сравнително добро съвпадение, и ако вярваме на сезонните тенденции, то определено можем да кажем, че сме ударили дъното, т.е. вече сме отскочили от най-низките нива на зон, на цените на зон. И сега в момента имаме една лека консолидация. Временна в последните около седмица, десетина дни, имаме временна консолидация при нива около 1750 долара за трой унция. Така, лично за мен потвърждение, много сериозно потвърждение, че биковете поемат контрола на този пазар, ще бъде пробив над зоната около 1800 долара за трой унция, където се намира 200-дневната средна и предходен пик. 200-дневната средна на около 1799, ако не се лъжа, а предходен максимум, който имахме от август, е на 1808. Тоест, един пробив на тази зона, за мен ще е ясен сигнал, че наистина имаме много висока вероятност делката, която гледахме преди това, сезонната тенденция, която видяхме, да се случи. От друга страна, поред мен, слизане под 100-дневната обратно, което е около 1700 долара за трой унция, малко над 1700-1710, слизане под нея може да постави под въпрос дали няма да видим още един тест на 1614, преди да се насочим отново нагоре. Или пък, видим ли пробив на 1614, под 1614, за мен имаме ясен сигнал, че мечта тенденция, която наблюдаваме от март месец, пиковете през март тази година надолу, ще продължи. Така че, горе-долу, това са нивата, които трябва да следим. В посока надолу следим 100-дневната средна и според мен следващото много важно ниво е най-ключовото ниво според мен, 1615 долара за трой унция. В посока нагоре следим 200-дневната средна, която се намира в зоната на 1800 долара за трой унция, където ако видим пробив, лично според мен може да видим доста стабилна възходяща инерция в следващите седмици. Така че това са основните нива, които да следим. А тук сега искам да ви предложа нещо интересно, което може би не всички от вас са напълно съгласни, но инвестицията в злато може да се направи по няколко различни начини. Може да отидете да купите физическо злато от местния търговец, но там ще платите доста сериозна премия за това, че купувате физическо злато. Тоест, ще имате разлика с пазарната цена. За да купите на пазарна цена, обаче, може да решите да търгувате договори за разлика или фьючерси. Разбира се, едните и другите имат своите специфики и човек трябва да познава техните специфики, за да се насочи към тях. Още една възможност за да получите експозиция в злато са акциите на минодобивни компании. Това е съотношението на VanEck Vector Gold Miners ETF или така е по-известен като GDX, най-големия ETF за златодобивни компании в света, спрямо цената на златото. Виждате, тук графиката е за 20 години, червената линия е средното съотношение. Тоест, когато се намираме под нея, можем да кажем, че златодобивните компании са подценени прямо на стоящите нива, на стоящите цени на злато. В момента имаме точно такъв случай, в който виждаме, че златодобивните компании са подценени спрямо цената на златото. И тези, които биха искали от вас да рискуват, тъй като наистина тази инвестиция в акции има своите специфики, то могат да опитат да се възползват максимално от ръста в цената на златото чрез златодобивни компании. Каква е основната специфика тук? Ще обясня много накратко, но и разбираемо.
акциите на златодобивните компании обикновено се покачват повече, отколкото цената на златото, когато тя расте. Съответно, падат повече от цената на златото, когато цената на златото пада. Защо се получава това? Ще дам един кратък пример, за да бъде разбираемо за всички. Да кажем, че на една компания изтрува $1900 да произведе една унция злато. В момента цената, да кажем, е $2000. И, тоест, компанията печели около $100 за златото, което, за унция злато. Обаче, ако цената се понижи, ако цената се повиши от 2000 на $2100, то тогава златото ще се покачило с няколко процента. Обаче, маржа на компанията ще се удвоил. Тъй като казахме, разходите са 1900, при цена от 2000 компанията печели $100. При цена от 2100 обаче, компанията ще печели $200 на трой унция, което ще е двойно по-висок марж на печалбата. Именно, разбира се, това работи и в посока надолу. Именно това е интересният момент, при който по-рисковите играчи от вас, които искат да се възползват от цената на златото, могат да опитат инвестиции в акции на златодобивни компании, за да се възползват максимално бързо от силния период, който ни очаква. Който ние прогнозирахме тук сега. Ние няма как да бъдем сигурни. В това нещо казваме, че не може да бъдем сигурни. Но тези от вас, които не им се предприема толкова много риск, могат да разделят, примерно, ако имат сумата хикс за инвестиции в злато в момента, могат да я разпределят примерно в физическо злато и останалите в акции на компании или пък договори за разлика и да дадат нещо друго. Тоест, не е казано, че вие трябва да използвате, както казах, имаме няколко различни възможности за инвестиции с злато, не е само една и е хубаво човек преди да направи своята инвестиция да сметне, така да седне и да помисли кой е най-подходящият инструмент за неговите финансови ресурси, цели, толерантност към риск и инвестиционен хоризонт. На базата на отговорите, които ще ти дадете сами на тези четири въпроса, с какви ресурси разполагам, какви са моите финансови цели, какъв е инвестиционният ми хоризонт и каква е толерантността ми към риск, т.е. колко съм склонен да загубя, отговорите на тези въпроси ще ви насочат към най-подходящият за вас инструмент за инвестиция в злато. Така, тъй като се насочвам към края на моята презентация, искам да ви призова вие да започнете да задавате своите въпроси в секция Questions and Answers, Q&A на вашите екрани, за да направим една плодотворна за всички дискусия, да бъдем максимално полезни на абсолютно всеки от участниците си. Започвайте да напишете своите въпроси в секция Q&A на нас, а аз през това време ще ви кажа, че всичко, което си говорим тук, е само с информационно обучителна цел, и не трябва да считате съвет за покупка или продажба на финансови активи. Търговията с финансови инструменти, договори за разлика, акции и ETF-и, предава и от Адмиралс, носи високо ниво на риск, което не е подходящо за всички инвеститори поради сложния им характер. В същото време ще ви призова да се присъедините към нашия Telegram канал, където споделяме абсолютно всички, абсолютно цялата информация, която генерираме от нашия Telegram канал, видеа, вебинари, анализи, новини от компанията и така да всичко отива в нашия Telegram канал. Разбира се, и да се присъедините към нашия YouTube канал, където може да гледате на живо, на запис, извинявам се, нашите вебинари, ако сте ги пропуснали на живо. Така, сега очаквам вашите въпроси, казах в секция Q&A. Виждам, че първите въпроси са тук. Здравейте и благодаря за вебинара. Моля за тикер на ETF за Main Gold Miners в платформата на Admirals. Тикър на ETF, който разгледахме, е GDX. Това е ETF, който разгледахме за акции на минодобивни компании. Този ETF обаче е американски. И непрофесионалните инвеститори няма да могат да купуват реални дялове от него. Въпреки това, могат да купуват договори за разлика на този ETF, които Admirals предлага, ако искате точно този, разбира се, ETF. Разбира се, може да разгледате и в
инвестиционната сметка, какви европейски ETF-и, т.е. какви UCITS ETF-и с регулация в Европа, предлагаме свързани с злато и смея да твърдя, че ще откриете също ETF, които ще ви свършат работа. Аз не мога да ви препоръчам точно конкретен ETF, тъй като не е добре да говорим за такива неща. Първо и второ, всеки трябва да прецени сам за себе си какво точно иска да получи от своята инвестиция. Но така, повторям пак, тикъра на ETF-а, който разгледахме преди малко, е GDX. Това е най-големия ETF за gold майнери. Непрофесионалните инвеститори в Европа не могат да купуват дялове от него, но могат да търгуват договори за разлика на него. В същото време Адмиралс предлага инвестиционна сметка, на която всеки от вас, ако иска, може да разгледа и да види, да открие своя ETF, който ще е свързан с злата и компания, който ще му свърши работа. Мисля, че имаше няколко възможности, не е само една. Разгледайте ги, със сигурност смея да твърда, че ще се ви от полза да ги прочетете по-детайлно преди да инвестирате в тях. Господин Тенчо Колешев, инвестиции в физическо злато, защо, как, там да търсим ли тайминг или няма значение? Тайминга винаги е добра идея да се опитвате да влизате на пазара в точния момент. Разбира се, това не може да стане винаги. Именно до това трябва да се прилагат различни техники за управление на риска. Тайминга, когато правите дългосрочна инвестиция в злато, а физическото злато обикновено е свързано с дългосрочна инвестиция, тъй като има много големи премии при покупка, продажбата е скъпа. При инвестицията в физическо злато и затова, за да можете да избиете, така да кажем, да си върнете платената премия, ще трябва да чакате по-дълго време на пазара, т.е. много трудно е да спекулирате с физическо злато, тъй като ще трябва да чакате няколко процента само за да си върнете премия. Този проблем няма да го има при другите възможности за инвестиция в злато, чрез различни деривати, като договори за разлики и фичърсни, или чрез акции на компании. Така че, въпреки това, физическото злато предлага съвсем друг вид инвестиции. Той е ниско рисков актив, за разлика от, примерно, акциите на компании, които са по-високо рисков актив. Има разлика, това са два съвсем различни вида активи и трябва човек да прецени, пак повтарям, според неговите ресурси, цели, инвестиционен хоризонт, толерантност към риск, кой е подходящият актив за него. И пак казвам, не е задължително да е един. Може да са няколко. Разбира се, тези от вас, които търсят физическо злато, могат да го потърсят в Google. Аз няма да ви препоръчвам компании, които го продават. Има си авторизирани дилъри, от които може да закупите. От друга страна, когато става въпрос за деривати и акции на компании, то Адмирал се насреща да ви помогне във всеки един момент. Така. Виждам, че няма повече въпроси. Дали изчерпахме толкова бързо тази тема, защото тя наистина е малко, така, доста голяма. Аз оставих повече време за въпроси и отговори, но тъй като виждам, че наистина няма повече, надявам се, че съм предоставил достатъчно качествена информация, която ще ви бъде от полза и пожелавам множество успешни сделки на финансовите пазари и не пропускайте следващите ни вебинари, които също ще бъдат на много интересни теми в края на годината. Пожелавам приятна вечер и до нови срещи!